Ключовите теми на това пълнолуние са трансформация, себеоценка, пари, сигурност, семейство и любов. Пълната луна в Скорпион ни дава смелостта и волята да погледнем собствените си страхове и да успеем да ги победим. Основната тема е трансформация, краят и новото начало, водещи до просветление. Време е да се освободим от това, което е умряло, приключило или нездравословно в живота ни. Използвайте тази енергия на луната, за да влезнете навътре и да направите малко изчистване. Разберете какво не е наред или не работи вече за вас. И с всяка промяна можем или да се страхуваме от нея, или да приемем даровете, които в крайна сметка ще се случат с нея. И затова аз днес, по традиция, както го правя на всяко новолуние и на всяко пълнолуние, подготвих за вас 10 точки, за които ще си поговорим, и 10 неща всъщност, които трябва да направите по време на този енергиен период. Като първа точка съм си записала, че луната в Скорпион се справя с всичките ни дълбоко скрити емоции и проблеми. Нашето подсъзнание ще го изведе на бял свят, за да се справим с него. Тази лунна енергия е идеална за лечение и освобождаване на това, което е заровено под повърхността. Точка 2. Бъдете близо до водата. Може да бъдете на плаж, езеро или река. Ако не сте близо до някой от тези места, просто ако нямате достъп до воден басейн, можете да го направите с пречистваща вана. Опитайте се да освободите всички емоции, които ви пречат да постигнете просперитет, богатство, хармония и щастие в живота. Това може да стане с вашето чисто намерение. С дълбоко вдишване и издишване, като насочите внимание в междувеждието, и можете да си кажете следните думи. Освобождавам и предавам на светлината всичко, което ми пречи да достигна своя просперитет, богатство, хармония и щастие в живота. И с вашето намерение вие се освобождавате към Божественото и Вселената, за да излекуват и премахнат това от вас. Точка номер 3. Нашите екстрасензорни способности са много повишени по време на това пълнолуние. Може да забележите, че състоянието на съня ви е много активно и ярко. Не забравяйте да им обърнете голямо внимание. Запишете всичко, което си спомняте за своите сънища. Това е информация от нашето висше аз и духовни водачи. По време на сън може да получите прозрения, видения или просто да имате пророчески сънища, така че е добре по време на този период да си подготвите един лист и химикалка или дневника си до леглото, за да може да записвате всичко, което сте видяли на сън веднага след като се събудите. Четвърта точка. Въпроси, които да си зададете по време на пълнолуние в Скорпион. Каква е моята сянка? Какво трябва да премахна от живота си? Какво искам да развия в живота си? Кое е първото семе, което бих искал да засадя? Каква среда би подкрепила този растеж? Точка номер 5. Фъншуй за това пълнолуние. Време е да разчистите безпорядъка. Безпорядъкът ще доведе до стагнация и събиране на отрицателната енергия. Изчистете всичко, което ви пречи да постигнете мечтите си. Това включва физически безпорядък и негативни мисли. Не забравяйте, че животът е най-доброто приключение и непрекъсната благословия. Време е да изследвате, откривате, да обърнете внимание на своята истина и да живеете с благодарността си във всеки един настоящ момент. Като шеста точка само ще вметна, че е добре да правите ритуали с вода. Седма точка – карта Таро, смъртта.
Дълбокият и загадъчен Скорпион е представен от картата Смърт. Тази карта може да изглежда страшна, но всъщност се свързва с промяната и края на една ситуация или връзка. Подобно на Скорпиона, който често преминава през трансформации, тази карта ни напомня да свалим старите слоеве кожа, които вече не са здрави и не ни служат. Точка номер 8. Чакри. Аз ще работя с 2 чакри, тъй като Зодия Скорпион се управлява от планетата Марс и от планетата Плутон. Първа чакра е свързана с планетата Марс, така че ще работя с първа чакра. Втората чакра, с която ще работя, е втора чакра, нашият сакрален център. И всъщност с нея ще работя заради Плутон и областите в тялото, които са свързани с Скорпион, както и елемента вода. Скорпионът е свързан с гениталиите, пикочния мехур и дебелото черво. Обърнете допълнително внимание на тези части на тялото по време на това пълнолуние. Точка номер 9. Цветове, свещи и кристали. Цветовете на Скорпиона са дълбоки и тъмни нюанси на червеното, както и черният цвят. Камъните, които е добре да използвате по време на това пълнолуние, са ахат, лабрадорит, малахит, лунен камък, опал, прозрачен кварц, родохрозит, рубелит, рубин, тюркоаз и унакит. Цветовете на дрехите, които трябва да използвате, са съответно червено, тъмно червено и черно. Това са подходящите цветове за този енергиен период. Кои билки и подправки е добре да включим по време на този енергиен период? Градински чай, босилек, карамфил, шафран и индийско орехче. Това са билките и съответно етеричните масла могат да бъдат същите, с аромата на тези билки, които изброих. Ако имате градински чай за пречистване, е добре след като проветрите дома си, след като почистите тялото си, след като си изкъпете, е първо да преминете, да пречистите себе си с градински чай и също така да опушите цялото помещение, в смисъл помещенията в дома си, като между другото обърнете малко повече внимание на ъглите в стаите, защото там се задържа най-много отрицателна енергия. Така че това са моите препоръки за вас. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да натиснете палче нагоре. Ако все още не сте се абонирали за YouTube канала, съветвам ви да го направите, даже ще съм благодарна. Ако сте го направили, споделете го със свои близки и приятели. Споделете видеото в социалните мрежи, за да достигне до повече хора. Коментирайте под видеото как се усещате в този енергиен период. Вие какво ще правите по време на това пълнолуние и на това лунно затъмнение. Просто очаквам обратна връзка от вас. Желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Бъдете здрави, щастливи, обичани и обичащи. Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви.